Мой гост е Константин Веселинов, IT експерт. Много теми, но ви поканих за да коментирате какво означава цялата тази истерия, която естествено заглъхна след това, около продажбата на сайта на Школо. То е дори цяла микросистема. Да. И добър вечер. Какво да ви кажа? Аз съм... Щях да кажа, че съм искрено учуден. Ма не съм, като гледам какво се случва в ежедневието ни. Това са димки. Едно време и с вас сме били в казарма, знаете. Това са димки, които да евентуално да скрият други неща. Това е какво една компания, което е най-нормалното, сменя собственика си. Било българското правителство в лицето на МОН или на някое друго министерство, говорим принципни неща, имат отношение с юридическо лице. Те имат договореност, имат договор, който са подписали. Какво значение кой отзад е собственик? Значи, ако някой хикс собственик, бил той англичанин, патагонец или българин, наруши закона, той този закон ще го преследва. Надявам се. Значи, ако не го наруши, какво значение има кой е собственик? Аз не виждам въобще никакъв проблем няма тук. Тук едни хора са се продали. Единственият проблем според мен е чисто комуникационен от гледна точка на това, че пиарите, да кажем, на министерството и на дадената компания, на Школо, трябваше да излезете и да кажат. Ние така и така ще се смени собственика, но нищо не се променя. Англия, извинявам се, Великобритания е приела GDPR. Всъщност GDPR като европейски регламент е прият на базата на такова... Нека да кажем, че GDPR, това е регламента на Европейския съюз, който изисква опазването и строгата, данни, да. Да, строгата регулация на съхраняването също? И работата с лични данни. Лични данни на хора, на гражданите на Европейския съюз и всички, които работят с тези данни. Независимо каква компания откъде е. Ако работи с данни на европейски граждани, той трябва да спазва този закон. И всичко е димка. Обаче, знаете ли, много интересно, че това е хибридна атака, според мен. Цялата тази история или просто атака на глупостта. Ами да. Защото вижте, значи всички са в, да кажем, Gmail, Viber, WhatsApp, Instagram, качват снимките си. А тук са данните за неизвинените отсъствия на Иванчо и Марийк. Има в акаунтите, има имейли, има телефон, трите ви имена или там на родителите, да, научите. Това не е чувствителна, именно. Информация. Първо, да, има лични данни, ама ние какво говорим в момента? Какъв е проблема, че отзад е собственик английска компания или никарагуанска? Ако те спазват закона, какъв е проблема? Англия приемат GDPR. Има съвсем лека локализация, просто в някаква терминология и да кажем глобите не са в евро, а са в паунди. Проблем няма. Само че, може би това, което казахте и вие, аз съм съгласен с него. И, комбинация от двете причини. Еми да кажем, че някой от некомпетентност вижда някакви неща, да не говорим, че нали, политиците постоянно гледат да се закачат едни с други, да се заяждат. Всъщност, алармата е за нищо. Също, знаете ли, и с вас, а мисля, че и с Спас Иванов в това студио сме говорили, че не може човек да има спасение от това, след като е в дигиталния свят, след като има имейл, след като ползва смартфон, след като качва данните си за банковата сметка. Не можеш в 21 век, не можеш да бъдеш действен информационно. Ама извинявам се, той не трябва. Защо път трябва да сме? Ами това е много хубав въпрос за психотерапевката, която утре ще поканя. Какво води и какво поражда тези страхове? Чувството на някаква вина, на гузност? Господин Дрънджиев, ние сме 21 век, не сме 19. Нека да сме наясно. Няма дигитален свят. Има част от нашия свят, част от инструментите, които всеки един от нас ползва, са дигитализирани. И това слава Богу. Надявам се скоро да имаме електронно управление. Искам да ви се похваля и на зрителите, че най-сетне успях. Получих съобщение във Viber, Mail и си платих глобата. Откат? Да, 35 лева за с 5
км в час превишена скорост с тези много интересно триножниците, мобилните, както и да. Но това е голям успех. Ние за това говорим от има-няма 10 години. Е, добре, 10 години постигнахме един Viber message. Добре е, че го има. Похвално е, че ги правят. Въпросът обаче никъде не сме видяли кога ще постигнем, да кажем, 98% от услугите в държавата да бъдат електронизирани. Кога? Някой да излезе да каже план, примерно тази година се случва от тази. Между нас казваме, има една европейска, там ще има не само регулация, но която изисква до там до 30-30. Каква е, когато казах, че може би тази атака срещу сайта Школо е всъщност може би хибридна, може би стоят и чисто български такива прагматични интереси, политически или... И се съгласявам с вас. Да, че всъщност това е атака срещу електронното управление. Защото който казва електронно управление, казва по-малко корупция, казва по-малко чиновници, казва, боже, електронно гласуване. Не, и казва много спестени пари на държавата, които могат да бъдат върнати обратно към държавата, в по-добри улици, за по-бедни хора, към училища, към болници. Това всичко, това са милиарди, които ние губим в момента, защото нямаме такова електронно управление. Всеки един от нас, и вие, и аз, само че хората понеже не го виждат непосредствено. Другото, което наистина тази хибридна ли, аз не знам каква е тази война, където почва да плашат хората. Ама сега като влезете компютрите, ама там ще знаят всичко за вас. Ме те и сега знаят за вас държавата. И това не е лошо. Ако вие не правите или аз, ако не правя нещо лошо, лошо ли е държавата да знае какво правим? Спомнете ли се още по времето на социализма? Всички КПП-та на България по границите бяха в една мрежа, когато изобщо България беше в така Гутенберговата епоха. Значи можело и се знаело. Та и сега може. Разберете, няма лошо те да имат определена информация за нас. Само че да кажем, ако в електронното управление се направи така, че влизайки някой доктор във вашия или в моя картон, аз имам информация, че доктор Петров е влязъл в моят картон. И ще знам, ако някой от полицията, инспектор Еди кой си, го интересува нещо, влезе, аз ще знам или вие ще те знаете, че той е влязъл и е гледал вашето досие, което не е лошо. Сега знаете ли, че някой ви гледа досието? Не. Ама те ще имат информация за нас. Те и сега имат. Какво е това? Това не е лошо, само че ще бъдат ще бъдат опростени много-много процеси. Ще бъдат осветени, защото ще се знае кой какво прави. Именно. Значи, ако приемем, че корупцията е един от най-големите проблеми в момента в тази държава, ако някой ви каже нещо различно, нека да го докаже, че не е така. Аз в момента се прибирам от, да кажем, бяхме на ски, влизам в България, минавам през 6 държави, влизам в България и в един момент почва да ми се цапа стъклото от кал. Защо? Защото улиците са непочистени. Защо са непочистени? Кой, кога, защо, как? Хората ще имат информация. Кога е трябвало да бъде почистено, защо да не е почистено, дали е платил глоба, дали не е платил. Аз пак напомням. Една данъчна декларация, скоро след месец и нещо, два, ще трябва да си попълним данъчните декларации. В Естония му отнема 3 минути на човек. Не му трябва консултант, не му трябва адвокат. 3 минути. Тук се е едно, че война и мир се пише. Една данъчна, особено на фирмите. Факт е, за фирмите те ще се оправят. Има счетоводители, имат адвокати. Нормалните хора пак отежняват процеса. Значи, нека си дойдем на думата. Дали атак с Школо, проблем няма. Това е една организация. Да не говорим, че те данните, всъщност Школо ги пишат. Много от данните се пишат в една база данни, която е всъщност собственост на държавата. Да. Така че той и това няма проблем. Да, те имат някаква информация за самите профили на хората, които са в Школо. И какво това? Както вие казахте, те ги има на много други места. Ако дадената организация направи нещо, което не трябва с тези данни, тогава може да коментираме. Ние сега, как беше, невиден до доказване противното? Къде е? Къде е това? Седат и казват, ама вие се продадахте. Защо да не се продадат? Къде е това противозаконно ли? Не. Чакайте ме, ние се върнахме, да, то не е социализъм. Та при социализма пак имаше хора, които мислеха. Дори погрешно, но мислеха. Сега се оказва, че само говорят и дигат патърва. Споменахте за график за въвеждането на електронното управление в България. Много ми се иска да го видя. Няма го. Вие сте по-информиран от мен, може би. Айде да седнеме да видим къде някой е излезъл. И тук не е тук упрек към сегашния министър.
Но в един момент трябва някой министър, мен не си иска, независимо кой е министъра горе, някои неща в България се случват. Защото се сменя правителство, сменя се това. Само че държавата продължава да съществува. И не може всеки път да рестартираме. Правят се някакви неща. Факт по електронно управление. Но е факт, че трябва да се правят много повече. И трябва да се правят по-организирано, и трябва да се правят с по-голяма мисъл. Нека и да се обяснява какво се прави, за да има подкрепа. Защото, нали виждате, дали хибридна или глупава атака, но тези атаки удрят. И аз споменах в началото и за това трябва да бъде решено. Какво правим и как гласуваме на европейските избори? Машинно или... Добре, кажете ми, примерно, ето сега един от вас си говорим за дигитализация, говорим си за електронно управление, говорим си за сумните неща. Ами много от нашите деца, които в момента учат, аз имам две прекрасни деца, общо взето в училище не ги учат какво да правят, как да разпознават фейк нюз, какво да правят. Евентуално някакви доброволци като мен, като вас, биха отишли и биха коментирали такива теми. И те го правят тук там. Но няма систематизиран подход. Няма държавата, която казва, искам да науча своите граждани и селяни как трябва да разпознават истината. Защото когато имаме истината, тя ще ни освободи. Нали така се казваше? Е, къде е това нещо? Държавата какво прави за нашите подрастващи ученици? Сещате ли си за PISA? 50% от учениците имат двойка. Аз ви питам вас, колко от тези ученици вие бихте наели на работа, ако сега дойдат стажанти? А то не е само по математика, той по български е сходно с ситуацията. Значи, нямаме ученици, образователна система е факт, за да не предъвкаме и същи неща. Факт, че в момента не дава. Но трябва да седнем и кажем, кой ни е приоритет? Дайте да видим и в Министерство на образованието, и в Министерство, което и да е Министерство. Искам да виждам, като гражданин на тази държава, която си плаща данъците, искам да виждам, че нещата продължават да се случат и при следващото, и последващото. Трябва да знаем ние с вас и всички останали зрители, които ни гледат, да знаем какво следва и в електронното управление, а то влияе абсолютно всички отрасли в държавата. Не е просто един.